Brez deče si čekuju Vbox Ema sam Finax i vi jeste v opet номер 6. Znači, pak znači ko treba objasnijam, napravi 6 opita, pa mi 6 ja, i vinegi se opitavam se da obija 20 бота, не изи, разбира се. И нали, това е нещо, което искам да ви кажа за началото на клипа. Нещо друго. Добре, бих един, достатъчно. О, още един. Добре, да покажа каските. О, шит! О, да. Четирима, какво? Четирима, малко ли се спатат да вземеш четирима? Доста добре купите мене. Отивам сега за още глави. Убих още един. И не успя да убия другия. Айде да изчем пари. Е, добре бе. Защото така става, се получава гадно. Много хора са, много. Това е 2000 кръс. Също аз колко кръс съм. И той пък е. Не това е, ме такива работи става. Само мапа да не се смени. Значи аз съм направил, изрязал съм от някакви клипове. Дет съм правил опити за клипове. И ще ги сформирам в един клип. И да видите от опитите ми. Добре. Доста добре. Доста добре. И много хора е много. Значи, най-голямата обида е да на един бот да му кажеш, че е бот. Това е просто. Това е най-голямата обида, е вижте, че е бот. Да се обидят малко. То в принцип бот означава и долу. На английски. Бе, тук някой не мога да шина, но... Ня, значи трябва ми стратегия. От миналите клипове, тук като стоя, най-много успех имах. Ей, как ще ми избягаш, ей? Атау! What the shit, мисля, че е хедшот? Бум, хедшот. Не, не беше. Бум, хедшот. Давай, че през стената му убиха. Гей. Да, си мангарите. Гледам 30 патрона. Аре бе. Нещастни мизерници. О, ударих един. Още убих един. Много иначе. Сега от тук. Хайде. Без повече филове. Так. И краушенето много съм го забрал. Изобщо не го използвам. Много ме кефи. Но поне по 4 минути една игра. Не съм барал тия настройки, но само махнах Friendly Fire, защото в един клип сума, че ботове умряха. Оттъпям Friendly Fire, те сами се трепят.
Аре, бил съм само един, няма някак друг да се покаже. Скука, пув. Сам. Бей. Нещо няма да ударя някаква рибка. Само изами, само пув. Лихечов, изами, пув. Бей. Аре, къде учи ли бе? Их, бърда с оптиката. Като някакъв ламер. Бум, хедшот. Бум, хедшот. Бум, хедшот. Гледам да ги бия с хедшоти. Бум. Е, чакай, още не ме видял. Fucking shit! Къй бяха тия каски, бе? Гледай ги. Абсолютно, че мизерни, стая. Дум. Бъл, убих. О, шит, мриве. Ай, ета игра вече трябва да завърша. Постижението си, трябва да го направя това нещо вече. Разбирате ли, повече нямам право на грешки, пропуски и така нататък. Бил съм 5 човека. Аре бе, лове, мизерник. 5 човека. 6. 7. Охо, 8. 9. 9. 10. 11. Иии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 иii. Мраза, така се получава, сериозно. Хайде. Това ще е много голям успех. Мако направя. От тук избих 5 човека, което беше доста добър напредък. Чай се накупя с патрони. Да съм фулнат. Фул хаус. Фул патрони. Бей. Тома е видял. Значи, ботовите, за да ти почнат да те трепят, значи аз съм ги разучил доста тия неща. Не съм играл много с ботове, но просто ги разбрах да кам. Значи, бота, за да почнат да те трепят, трябва да по-отначало минават няколко секунди, докато те разбере, нали да те види, и след като те види, почват да цепи. Са, нали, като почнат да гледат, стои малко, гледат една-две секунди някъде и почват да цепи. По-нататък, вече като те е видял, ай, видяхте ли? Виж как се седи, ма гледай, ма цепи. Добре, мисля, че стигнахме до 5 часа. 6. Не 6, да? 2. Не, 5. 5. 5. Моя грешка, 5. Сад само 15. Ако поне ги виждах на картата, так презареждаме. Защото много пъти ми се счува и да... Так, но ще ги цепя и... нямам патрони. Ха. А, ще суп. Крауч. Бум! Няма да стрелям. Само някакъв за и пув. Добре, този път трябва вече да ги погри. Няма връщане назад, няма начин как да паднем. Трябва да ги бием. И да паднем, и да бием, пак ще се напием. Не имаше една така песечка. Оу, шет, това беше моя хедшот. Так му ми кляка и аз сам бум. Колко съм бил? 8 някъде. Маре, 2 минути са минали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Се сидим само на повече. Добре, правя разковано движение. Тръгвам. И сега им навлизам. Много лошо.
Uai, stiga e човек, това е много гън. Викам, много. Ето така трябва да ги избия половината. Ех, бълните. Аре бе! О да, избих един. Още един. Още един. Аре бе. Още един. Още един. Пай, сега толкова. Охо, избих. Петима. Петима са с петима, бе. Петима са много хора. Много ботови са това. Пет бота ми излизнат. Добре. Една четвърт избих от тях. Охо, пет. Пет бота съм избил. Шест. Тук винаги имам лош спомени. 7, но повече няма да са така. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Време е за патрулиране. Бриве. Останаха 3. О, мага, 17 човека съм избил. 17 бота, хайде, хайде. Бриве. 18. 18 бота. Айде бе, човек, 18 бота съм избил. Имам 23 патрона за... 19! Един бот! Къде си бе? Къде си бе? Зерник! Нар! Къде си бе? Толкова близко до победата! 15 патрона ще го избил, обещавам ви. Не, не, не! Добре, хай, 15 патрона. 15-10 патрона. Имам идея, ще заложа бомбата и той трябва да дойде. Якай го! Yes! Уоу, минах, победих, яааа, оу, яааа, мадафака, бих, уоу, най-накрая, файнали, файнали, добре, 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 този клип ще бъде качен, значи, само скупя един дигъл, само да ви кажа, значи, един път брат ми, да ви кажа едно нещо, което много яко, само един път ви кажа, брат ми е така, идва и вика само аз, цъкъв цес, тогава вика и става, слайди, аз само добре, че само е така, да скупя нещо тук, да се накупя, секунда и са секунда, и само брат ми седне е така на логото, има гледа. И само аз, не че какво правя, само аз върна се едка и едка правя. Пуф! Камви, както върне, не, не, не беше така, опа, секунда, аре мриве. Значи, както излизам едка, сега ще ви покажа. Гейте, секунда само. Значи, взимам си дигала. И само ви кам, върне се епо тука. Епо това. И само след едка бързо само едка се обръщам. Чай едка, уреген патрон и кам само едка. Так! И ударях във вратата. И през вратата ударях хедшот. Викам. Това беше уникална история, уникална сучка. И е най-накрая да им пръснат тиквите на тия мундари. Ега, един патрон. Пув, пув, пув. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Финах, страдам се, че поне този клип беше завършен. До следващия път. И ай чао! О, идва някой, идва, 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 идва. Знам, че някой идва. Добре, 9. 9. А, кой ще даде друг? Друг, друг. Трябва метка да се стига просто. Айде, няма прави 1 милион клипа. Сори, ама не съм чак толкова големия майстор. Преди бях. Дианайси мисля, че станаха. Или мислят, или май греша. Абе, не знам. С един патрон може да го убивате. Да, така е, обаче имате един шанс, ако спуснете с този патрон. Охооо.
Слушай, я кричу тут. Эй, Игорю! Вриджин? Оушет? Оушет? Ой-е! What the fuck? Колко двама? Трима? Двама? Остават ми двама? Стига, бе! Е, как може мапа да се смени? Добре, тук съм. Още, че, че, че. Още като излезе, трябва да нацепя каската. Трябва да нацепя каската, бе. What the shit? Как те избих? Не знам. Ами, оп. Защо клякам? What the fuck, с пища, колко ни хора избих? Oh, fuck. You motherfuckers. Сега, ето така. Някак си трябва да се нагласим. Екъде го! А, 9 кръв! Fucking shit, 9 кръв! What the... то направо ми излезна. От не знае но си къде. Така, вземе калашник. И вземам петичката. А, ва, вярно! Мале, е, сега ще видите. А, да, затова вземах е това, защото е това нещо постоянно като го фърлиш. И то просто става всичко това в дим. Ай, гледайте сега. Така и гъд. И че работа, и те виждат. Опа, този ми прасна каска. What the shit? Аз не трябва обаче, трябва за ботовите да не да виждат, трябва да съм димката. Добре, взем си дигъл, малко флашки, що взе флашка, не знам, защото съм тъп. И време, откъм винаги играта ми забива. Фуб. Туп. Чакъв ми взе. Оп. Са, 4 патрона. Давай! Тук се обърне. Туп. Да. Тото му фана възха. Няма ботовите, значи аз съм ги разбрал тия. Нещо не играл много с ботове, но съм ги разбрал. Значи след като те видят ботовите, в първоначално като те видят, имаш някакво скони там да ги избиеш, иначе след като вече са те видяли, край. Почват те трепят, те мотят и не можеш ги избиеш. А между другото, CSM играе на... аз спам, CSM играе... What the fuck? Кой си тя работи е? Омага! Двама се дигнаха. Така, с това оръжие ще избия минимум 10 човека. Сега ще видите защо. Защото с това оръжие съм луд просто. Аре... Добре... Лошо, но някъде. Лошечко. Лоша работа бе. А. От тука виж какво става. Фак. Аре бе. А, ще. Много ламерска игра сега бето. Омага. Салпа. Факин шит. Моя така, зле се излагам тука. Снимам клип. В момента играя с ботове човек. На изи, омага. Модал не съм играл CSD. Това е цъкам за първи път от сумата време. Омага! А, е това е много добро от близки разстояния, просто. Сега, чухо, никой да не се отчасвам пак, защото. Ай, не му да взех кръв по нея той. Аре бе. Зелен. Ай, го минава то само, бе! Бас, то манери там, само си минава. Ей, шит! What the fuck, убих двама с един удар! What the shit, а! Мария, ето то там само се кашира. О, фак! Дали ще го дигна? Не успях. Не го дигнах. О, хора, избих. Избих тука хора. Сега за мен е най-добре да се каширувам, въпреки че мразя се каширувам. Ех, много време ми отне. Ай,
Fuck, Paul vede ce m-a vizat. Și m-a țepit. Și m-a țepit. Paul sper de obie. Mai încet. N-am zvuk. Niciun. Cum îmi pune șochile, zvuk pune. Știa de ce oameni de vas ne aș de pricea. Ba, nu este un mișcu și nu pune. Eupc. Eupc, s-a mai tăcat. Țac, dar mă atea. Tucă și mi le-a dat sumă ce. Nici ta să-mi țin. Mai e eupc și mă atea. Oho. What the shit, vama? Избег два на сидюндар. Амага. Добре, добре, добре. Нека видят моята сила. Чай, бе, аз махнах Friendly Fire. Няма начин как да съм... как да се махнали кръв. Ма не, защото аз май ги ударях. В... в сърцето. Дезвам. What the shit, купай щитко е! Ами купай щитко е! Купай то е! Тош ме изби! Ма как... то нещастник от... О, what the shit, тош им по двама! О, мага... What the shit, тош им по двама! Три пъти по двама, хора! Маля, три... Мага... Хора, това е направо ви кам. Направо ви разпуках ви кам. Много ме изкиф това. Значи 6 човека ги взех с 3 патрона. С един куршун, 2 заека. Ама га тия не виждат ли? Ба, да, то наистина, че не... То това, че наистина не се види. О, факен шет, тия не ма стрелят. Ма ще ги изпукам половината, бе. Млати! Ама га, колко хора изби, бе. Ай се, АВ5, направо ще ги разпукам. Факен шет, ама какво правя. Оп, двама. Добре. Ха! Целих ли го? О, да! Оцелил съм го. Манал съм му кръв. Факен шит, всички ще му идат от там, бе. Всички ще му идат от бе. Тогава ние трябва да се вземем, а, където има по-малко хора. Ба, ааа, факен шит. Кое е това малко, бе? Добре, време е да направим друга стратегия. Ще тръгна от там. Мако бре, само съм пето. Так, двама. Так, двама. Так, двама. Факин шит се... О, мага, това направо. Как бе, манах Friendly Fire, бе? Шу. Да, ти използват сигурно и команди. Нямам думи. Сега нека по-назаре ще върна. Връща ми. Докато се обърне, аз ще избия самите хора. Факен шит, за кой минах на тази страна? Как се да ме убият? Край. Трябва да завърши играта с този рунд. Много бързо. Стига, бе. Няма значение, не се избивайте, моля ви. Тук ще е малко нечестно. Спрямо мен. Защото няма. Няма все едно, няма се зачита, че съм ви избил. Нещо откъде ми взеха толкова кръв, бе. Добре, сега е момента. Какви, и аз така не мога видя. Той и аз не мога видя. Ама те ще ми идват. А, вече мога ги видя. Хайде, млади.
Бързо, кокошките бягат. Стига, бе, брат. Стига, бе. Направо ми писна, викам. Писна ми.